Най-вероятно вече разбрахте какво е това. Ако някой при това е знал, че това е цистерна, браво, ево, ама... Ай тук. Цистерна е. Вътре има цистерна. А това цялото нещо тука... Е, там е хотелчето. Тъй тук към самата бирария, явно горе има счетоводство, нещо. Не ми си на представа. Това е също бирарията, дето там изкарват, вкарват. Това не знам кое е това здание. Но църква има там. И цялото това голямото също се няма на представа кое е. А както казах, е, там е хотелчето. И е това долу. Е това с дървен покрив. Само вие тук ми влеза пръста. Е това с дървен покрив. Е бирария, нали? Не е кафе със сигурност. А това бе хотелчето. Така че мястото тук е много, много хубаво. Много хубаво, обаче... Обаче е студено, деца вика, студено. Тъй, мушкам се вътре. Видеото е до тук, защото умрех от студ.